Здравейте и добре дошли в поредния епизод на Sigma Reviews. Това тук е GMF EV Easy, новия китайски електромобил на българския пазар, който има амбиции да се конкурира с големите седани. Този автомобил ни беше любезно предоставен от нашите приятели от GMF България. Може да ги намерите на сайта им или в линка долу в описанието. GMF е дъщерна компания на китайския гигант Jiangling Motors и техния партньор Renault Group. Заводът се намира в Нанчан, Китай, като през 2026 година се очаква да отворят завод и в нашата съседка Сърбия. GMF идва в две нива на оборудване. Стандарт, който бих казал, че е доста добре оборудван, както и лъкшъри, какъвто е и днешния автомобил тук. В момента GMF се предлага в България на промоционални цени с 6000 лева отстъпка от стандартната цена, като ниво стандарт е на цена от 67 700 лева, а ниво лъкшъри е от 73 700 лева. EV Easy идва с 5 годишна гаранция или пробег 150 000 км, а батерията има гаранция 8 години и пробег 150 000 км, като гаранционното и след гаранционното обслужване се извършва в България. Електромобилът идва с LFP батерия 56,3 кВт, като изминава пробег според заводски данни 450 км, но по наше наблюдение е по-скоро малко над 400, в зависимост от стила ви на каране. Задвижването на GMF EV Easy се осъществява от електромотор, поставен на предната ос, който задвижва предните колела. Той е с мощност 221 конски сили и с 210 Нм въртящ момент. Автомобилът има тегло 1600 кг, като ускорението от 0 до 100 отнема 7,2 секунди, а максималната скорост е 160 км в час. Зареждането се извършва с нормално зарядно за 8 часа, а с бързо зарядно от 30 до 80% за 30 минути. Колата има дължина 4,7 метра, като междуосието е 2,75 метра, което прави интериора доста по-просторен. Дизайнът е доста изчистен и елегантен, има хубави прави линии, като отзад е доста купеобразен. Не е типичният седан със сигурност. EV Easy при ниво Luxury идва с LED Matrix фарове, а при ниво стандарт е с обикновени халогени. Имаме също така и скрити дръжки, които изкачват при отключване на колата. Огледалата се прибират автоматично и са отопляеми. И при двете нива на оборудване джантите са 17 цола, като идеята е, че с това се удължава пробега. Автомобилът разполага и с Keyless Entry система, просто ключа ви трябва да е в джоба. Вече сме при багажника, той се отваря стандартно с копче отдолу или с дистанционното. Има вместимост 420 литра. Багажникът ни разполага с двойно дъно, но отдолу намираме крика и инструментите, като е важно да подчертаем, че тази кола идва с резервна гума, която се намира отдолу под колата. Задните седалки падат при издърпване на това жило, като се делят 60 на 40. Подът става равен, което е удобно при носене на дълги предмети, за да ги плъзнете навътре. Вече се намираме в интериора на автомобила. Той е доста просторен за класа си, като материали и усещане. Воланът е доста прилично направен. От еко-кожа, тук се допираме до еко-кожа. Седалките също са изработени от еко-кожа.
Бих казал, че за лятото малко може да спарват, тъй като нямат обдухване. Но генерално материалите са много приятни на пипане, нямаме твърди, гадни пластмаси. Единствено тук пластмасата може да се драска една идея по-лесно, но от към качество на изработка е доста добре, нищо не скърца и доста прилично се усеща. Воланът е стандартен размер, изработен е от екокожа, като е скосен отдолу, има хромирани елементи и е двулъчев, т.е. може да се го хванем преспокойно, ето така. И най-важното, имаме и подгрев на волана. Седалките са изработени от екокожа, приятни са на допир. Като седим в тях, усещането е доста добре. Бих казал, че може би са една идея по-твърди от нормалните стандарти. От ниво Luxury нагоре, предната шофьорска седалка става електрическа, като има 8 зони на регулиране. Също така седалките идват с подгрев. Отпред имаме 12,3 инчов дисплей. Той работи доста гладко, без да насича. Също така имаме безжично свързване към Apple CarPlay и Android Auto. Дигиталното табло пред водача е 10,25 инча, като предоставя доста добра резолюция. Колата има двузонов климатроник с система за пречистване на въздуха и поленов филтър. Готиното е, че все още са запазили физически бутони, а не е нужно да направим всичко от таблета. Автомобилът разполага с предни и задни паркинг сензори, като най-готината екстра е 360 градусовата камера, която е с доста висока резолюция и позволява да обикаляте около колата. От ниво Luxury нагоре колата разполага с панорамен таван. Огледалото за задно виждане се затъмнява автоматично, т.е. шофьорите, които ви карат надълги отзад, няма да са проблем за вас. Имаме стандартните LED светлинки. Сенникът има доста голямо огледало, но за сметка на това няма лампичка. Нека да поговорим и за практичността на колата. Във вратата се побира безпроблемен носеше с вода, има място и за други предмети, но имайте предвид, че не е облицовано джобчето, така че може да потракват. Преминаваме към централната конзола. Тук имаме малко пространство за ключа или за други малки предмети. В подлакътника намираме доста голямо пространство, като готината екстра е, че това пространство се охлажда и от климатика. Преминаваме и към жабката. Жабката е напълно стандартен размер за документи и може би бонус още нещо. Отдолу виждаме и доста голямо пространство, като тук се намира и безжичното зарядно за телефон. Скрити за това капаче се намират два USB порта, които са от стария вид, малко олдскул, но вършат работа. До тях се намира и зареждачка на 12 волта. Вече се намираме и в задната част на автомобила. Шофьорската седалка е нагласена спрямо моята позиция на каране. Аз съм 1,80 м. Имам напълно предостатъчно място за коленете. Отгоре, въпреки панорамния таван, имам доста място също. Единствено, което може да направим като забележка е, че заради батерията в пода имаме доста по-остър ъгъл в коленете, което може при дълъг път да е малко некомфортно. В задната част материалите са точно както и отпред. Имаме карбонови елементи, същата мека кожа за подпиране. Това не се среща често при автомобилите, обикновено отзад гледат да спестят. Нека да разгледаме и практичността в задната част. Във вратите отново имаме място за шише с вода, както и за други малки предмети. Зад седалката намираме мрежичка, където може да поставим други предмети. Тук виждаме два въздуховода. Под тях намираме два USB порта, както и бутони за увеличаване и намаляне на звука, както и за сменяне на песента. Задните седалки също са изработени от екокожа като предните. Тук намираме и подлакътник с два къп холдера, които за жалост не са покрити, но при поставяне на ръката не бих казал, че се усещат. Задните седалки разполагат също и с Isofix, като той не е скрит с капачета, а има едно отворче ето тук и мисля, че доста лесно бихте поставили вашето детско столче. Вече е време да потегляме. Автомобилът се стартира от това копче тук. Наместваме се волана. Той се регулира в 4 позиции. Телескопично, навътре навън, нагоре надолу.
Наместваме си електрическите огледала. Скоростният лост се намира на централната конзола. Даваме на драйв и оттегляме. Какви са ни първите впечатления от шофирането? Воланът е с електрическа рейка, това го прави изключително лек в градски скорости, съответно на магистралата той се втвърдява за малко повече контрол. Окачването е напълно стандартно, справя се много добре с нашите пътища, няма тракания, не се усещат много некомфортно неравностите по пътя. Мисля, че се справя доста прилично. Колата разполага и с автоматични фарове, както и сензор за дъжд, т.е. с автоматични чистачки. Видимостта в колата е доста добра, единственото задното стъкло е малко по-малко, но за сметка на това камерите за задно виждане компенсират. Освен стандартните системи за сигурност, като ABS и Traction Control, колата разполага и с доста модерни системи, например адаптивен круиз контрол с функция за следене на лентата. Освен това, имаме и сензори за следене на мъртвата точка в огледалото. Автомобилът разполага и с автоматична спирачка. Когато сме в трафик, издържим спирачката за повече от 2-3 секунди. Автомобилът задейства своята автоматична спирачка и всъщност просто отпускаме спирачката и автомобилът стои на едно място. Естествено, като натиснем газта, спирачката се отпуска и потегляме. Колата разполага с интелигентна система за следене на пътната маркировка и знаците, като показва ограниченията на таблото. Като допълнителни системи за сигурност, колата разполага с асистент за аварийно спиране, както и асистент за тръгване по наклон и при спускане на наклон. Автомобилът има 3 режима на каране – Еко, Спорт и Нормал, като при спортния режим педала на газта се изостря и волана става една идея по-тежък. Това нещо може да се контролира също и от таблета, като не е нужно да сме в режим спорт. Задвижването на автомобила е доста плавно, електромоторът работи доста спокойно, педалите и на спирачката и на газта са с доста дълъг ход, така че може да управлявате колата плавно, без типичното мърдане. С няколко думи, колата се управлява изключително леко, маневрена е, има добра видимост, има всички системи за сигурност, които се нуждаете. В заключение, знам какво смислите. Китайска електричка. Но всъщност GMF EV Easy опровергава този стереотип. Приятен дизайн, приятна возия, добра сглобка, високо ниво на оборудване. Всичко, от което се нуждаете. Какво мислите за GMF? Напишете отдолу в коментарите и се абонирайте за нашия канал, за да не пропускате следващите ни ревюта. Също така, ако търсите помощ при покупка на чисто нов автомобил, Sigma Cars.